Внимание, този поздрав е направен за Дани патрона Тушаница Гър, Дупница и за неговата половинка Ася! Вали гърми на Дани патрона, пак му върви в Дупница, той е човека. Канадикен отпряла Дани е БМВ F10, са е душмаен му дарес. Радинела от Дани, от Баро, БМВ F10 кай. Буджала Анди Дупница, на иконте мареле. Яй и си буд машно. Вали гърми на Дани патрона, пак му върви в Дупница, той е човека. Канадикен отпрала Дани е БМВ, са е душмаен му дарес. А Дани и Ася, мощна две колела, от Таушаница тръгват, гумите горят, целият град знае, те двамата не спят. газ по улиците баса до край. С Дани и Ася живота е рай. В Таушаница се чува баварският глас, Дани пак показва кой е в пълен екстаз. Ася до него красива и вярна, тя е искрата в нощта легендарна. Рила ги гледа, градът е под тях, Скорост и тръпка, не познаваш ти страх. Радинела от Дани, от Баро, БМВ F10 кай. Буджала Анди Дупница, на иконте мареле. Яй и си буд Мощно.